Здравейте! По случай 1 юни, Ден на детето, правя намаление на каски размер S за всички малки и не чак толкова малки деца. Промоцията ще бъде валидна за следващите 2 седмици до 14 юни, а цените са както следва. Тук за този Shark Spartan с включен пинлок в комплекта, вградени слънчеви очила, цената е намалена от 220 на 150 евро. Следващата Bell Star, отново с включен пинлок в комплекта и втори допълнителен тъмен визор. Цената е намалена от 195 на 150 евро. AGC RFI 11, отново с пинлок плака и втори опушен визор. Цената е намалена от 255 на 225 евро. Shark Spartan RS с вградени слънчеви очила, отново пинлок плака в комплекта. Последният и най-нов сертификат за безопасност ECE 2206, намален от 320 на 270 евро. Линк към страницата, където може да се свържете по-лесно с мен и да разгледате снимки на каските, ще има в коментарите.